интересни гости. Всъщност рядко имаме художници на гости тук при нас, но Иван Яхнаджиев е едно от големите имена. Атрактивен, колоритен, България. нестандартен, Абсолютно. признат в чужбина, връща се от Италия, където направи Но минал фурор. много труден път тук в България. За всичките тия неща ще си говорим с него, както и за това как той подкрепя таланта на едно малко момиченце, едва на 7 години, но с огромен талант. Дара Георгиева ще бъде с него в студиото. Те рисуват в тандем. И неговия нестандартен стил и визия на това, което прави, в допълнение с детското въображение, уникално. Останете за да видите наистина какво творчество градят двамата. А пък началото ще започнем и ще подгреем с музика, за да продължава да ни е празнично, въпреки че празниците отминаха. В компанията на едно ново попълнение в поп-фолка. Казва се Иво. Какво е направил той? Неговата дебютна песен ще представим само след минути. След което отиваме към една друга звезда, която вече е обаче утвърдена на небосклона, Валентина Кристи, или по-позната като Маца. Този пряко ридава краля на поп-фолка Азис. Какво ново има тя в нейния репертуар? Ами и народна певица, но малко повече поп-фолк напоследък. Добре. Петък не трябваше да питам изобщо. Добре, че вмъкнах и някакви... Така, значи въздържах се, сега избуснах, където се вика. Понеже миналия петък те оставих да водиш сам, този петък е мой и поп-фолк ще има и не само. Останете с нас. И започваме с него. Гледайте ни. Ще бухемската схема, вече с пияни пак стана проблема. Утре вечер пак ще бухемската схема, 2-3 милиона и решаваме проблема. Та вечер пак ще бухемската схема, 5-6 пияни пак стана проблема. Утре вечер пак ще бухемската схема, 2-3 милиона и решаваме проблема. 2-3 милиона и много луди хора, малко пияни, газета се избрани. Утре ще го мисли много, много е далече. Дайте да ни видя всички горе, да ни мрази който ще, тая вечер да си поживеем, да ги караме наред. Дайте да ни чуят всички горе, че на нас ни е добре. Цял живот бухемски схеми правим и се справяме добре. Все така да е. Много трудно ми е с тебе да не поводея, много трудно ми е в тази песен да не пея. Кажи ми как да ти докажа, че не съм от тея. Пари изкарвам сам и с тебе ще ги пробилея. Много трудно ми е с тебе да не поводея, много трудно ми е в тази песен да не пея. Кажи ми как да ти докажа, че не съм от тея. Пари изкарват се и ще ти кажа само. Дай ми 2 милиона да похарчим тая вечер. Утре ще го мисли много, много е далече. Дайте да ни видя всички горе, да ни мрази който ще, тая вечер да си поживеем, да ги караме наред. Дайте да ни чуят всички горе, че на нас ни е добре. Цял живот бухемски схеми правим и се справяме добре. Все така да е. Само да обясня и на зрителите и да разположим за разговор Иво, че с цел излизане от ситуация на стрес, когато си за първи път и си на живо, защото някой ги беше заблудил, че предаването на запис, семейството ми и него самия,
Така ли? Да. Това за първ път го го чувам. пуснахме направо дълбоко тогава да е пръв. Още повече, че по стара традиция, нали, знаеки, че наша телевизия и зрителите, и гостите извън страната някъде, нали. Иван Яхраджиев с малката художничка още издирва къде е Левски Г. Искам да ти кажа, че никак не е лесно човек да се оправя в Левски Г, така че ти, както се казва, половината работа си е свършил. Намерил си ни. Да, успях да ме намеря. Добър вечер. Това първото интервю ли ти е в живота? Не е първото интервю, но е първото интервю на живо и не знаех, че ще е на живо. В интерес на истината. Значи ние обичаме да ги пускаме нашите гости в дълбоката, да видим кой как ще се справи. Естествено. Добре, дебютната ти песен "Бохемски схеми" видяхме току-що и нашите зрители. Първо да ни кажеш ти откъде си, на колко години си? На 19 години от град Варна. Сега ще правя 20 етап 2.0 в своя живот и се надявам с този етап да мога по някакъв различен мироглед да видя нещата и да направя нещо много готино с съответната възраст и съответното нещо. Иначе съм се от Варна, морско чадо и... Затова ти завиждаме малко сега. За морето и за Варна. Всъщност, от кога занимаваш с музика? Имаш ли музикално образование? За музикално образование нямам. Самоук съм. С музика се занимавам откакто се помня. От мъничък пея пред компютъра, записвам, опитвал съм се да правя някакви записи и така нататък. В банята, знаеш ли концерти правя? Да, знаем, че банята много хора правят концерти. За микрофони, да. Иначе професионално се занимавам от близо година и половина, като имам 2 песни. "Бохемски схеми" е втората песен. Това не е дебютът ти? Да, или дебютът ти е в поп-фолка? Самия сингъл, който е дебют. Иначе първата ми песен беше дуетна с едно момче на име Исмаил. Беше спечелил от Турция "Търси талант" и е доста талантливо момче. Той е, може би, човек, който ме побутна така професионално да се занимавам с музика. Добре, защо поп-фолк? Защото обичам поп-фолка. Обичам поп-фолк, като моя стил не е само поп-фолк. Аз добавям малко и трап елементи от сегашния и модерната музика. Да, не е съвсем поп-фолк звучението дори. Да, не е типичното. Точно, тъй като просто определям себе си като доста широко скорен човек и човек, който не може да се задържи на едно място. Аз искам да съм навсякъде, искам от всичко да мога да взема, да вкарам, всичко да дам от себе си. Отличник ли си в училище? Да. Какво образование? Завърших математическа гимназия в град Варна. Имах усещане, че нещо виждаш ли, математиците слушат поп-фолк и пеят поп-фолк. Мегето са доста големи. Почитатели ли са? Да. Няма съмнение. От 3-ти клас почва горе, докато гледам някои клипове от училище. Как се празнува. А ти сред твоите съученици звезда ли си вече? Сред моите съученици аз винаги ще се остана Иво, техния приятел. Аз не смятам някак си че ме виждат като толкова голяма звезда, въпреки че го казват. Просто аз искам да си запазя, да бъда себе си пред тях, защото те все пак са си моите си хора, които говоря близките ми. Да, гледай да не си повярваш много. Да. Първо и второ. Да не глътнеш въздух без време. Сега вече, като разбрах, че си наживо, насочи ги да гледат, така ще спечелим и нова по-младежка аудитория покрай тебе, нали, да открият телевизията, защото младите са в интернет обикновено. Казах им по телефона, звънях им сега, влизай да гледаш. Правилно. Кажи ни защо заглави песента си "Бохемски схеми"? Каква е презумцията? Значи, реално песента беше направена от диджей Панчо. Много готин човек, много зареждащ лично, който ме мотивира. Той ми прати реално съответната песен, трака и всичко се измисли на момента. Цялата песен стана като просто нещо напълно спонтанно, може би така да се изразя. А какви са бохемските схеми, е въпроса? Бохемските схеми в песента, всичко е изразено в клипчета. Просто 2 милиона, да ги похарчим тази вечер. Много интересно мнение. Не мога да разбереш шеговито или е сериозно, или за качка, докато евентуално нашия режисьор Спилбърг пусне за фон пак "Бохемски схеми". Та господин Бохем е написал: "След като изгледах клипа, много се замислям дали да дам 108 000 лева на Татяна Иванова, която и да е тя, за втора година в университета, или 2 милиона на изгряваща звезда Иво."
Този господин Бохем сериозна дилема има, с леки финансови разминавания така в параметрите, но... няма лошо да помогне. Не, въпрос е за слава или за пари се бориш? В интерес на истината, най-голямото нещо, за което се боря, е просто хората да харесват това, което правя. За мен е най-важното наистина да успявам да зареждам аудиторията си, хората, които слушат и гледат, с нещо, което на тях им е приятно. А пък вече реално парите и славата, те сами ще си дойдат. А ти на какво си готов в името на това да станеш известен, в името на славата, на... Готов съм да дам всичко от себе си. Всичко, което е възможно и трябва да се направи, за да може да има хора, които да достигат до песните и това, което правя. А всъщност узнаваш ли, че тежестта на тази слава е доста така голяма и подготвени си за нея, защото има примери в поп-фолка особено на момчета, които не издържаха на тежестта на славата. Така е, да, определено има такива примери, които могат да се дадат. Но в крайна сметка аз съм готов и все пак, когато тръгваш да се занимаваш с нещо подобно, трябва да си наясно и трябва да знаеш, че има някакви жертви, които трябва да се направят, за да можеш да стигнеш до някое ниво, което смяташ, че ти си окей. А математиката къде ще остане? Математиката винаги си ми е и тя в сърцето, винаги... В принцип аз като образование искам да запиша авиация. Вау. Значи пилот, който пее. Много пилот, интересно. Който пее, да, но все още просто за момента е на заден план, тъй като наистина цялото време ми идва тук в момента сега и за музиката и да, понеже като правиш нещо, все пак трябва да даваш всичко от себе си. Не може да е... Как се случват купоните на младите на поп-фолк забавленията? Защото нещо, за което не се говори много или ако не е специализирана тема и проблем, който е възникнал. Цигарите, алкохола, наркотиците, има ли ги там като реална опасност? Сблъсквате ли се челно с такъв тип настройка за поведение? Случвало се да виждам подобен пример. Случвало се в дискотеки и така нататък, но аз лично заедно с моите близки приятели страним от такива работи. До сега не ми се е случвало толкова близко и така нататък. Не съм от тип хората, които намират това като забавление, като нещо, което им дава настроение. Аз просто винаги мога да си имам настроение и без алкохол дори, без цигари, без... Ти добре, ама говорят тези, които търсят подобен начин забавление. Тези, които търсят подобен начин забавление, според мен трябва да се научат да се забавляват. Това е искам нещо да им отправиш като послание, като апел, че нещата не са много надеждаващи в тези среди. Ние не си даваме сметка много. Мисля, че във всички заведения това е доста лесно именно достъпно. Ти имаш участие в заведения? Ходиш ли? Имах участие в Варна, лятото обаче. И сега вече готов ли си на този начин на живот, нощен, предимно? Аз така или иначе постоянно си ходя по дискотечки, обичам така да се забавлявам с силната музика, така че няма да ми е абсолютно никакъв проблем. Добре, бърз въпрос за Мис Русе. Участва в клипа ти. Така. Откъде я намери? Близки ли сте? Каква е всъщност връзката ви? Значи за момента е чисто професионална. За момента. Това прозвуча добре. Може да има развитие. Чисто професионално е. Сега няма да добавям повече коментар по това, но с нея много интересно беше запознанството, тъй като един мой приятел трябваше да снимат един клип в дискотека във Варна. И ми звънна и ми каза: брат, трябва ми човек, който дойде, ще снимаме реклами и така нататък за трябва ми едно момче, защото има 13 момичета. И аз... Едно момче и 13 момичета. Едно момче и 13 момичета. И викам, добре, чувствах се малко конфузно в началото, отидах. И просто тя беше една от всичките 13. Най-ми хареса, беше много приятна и в крайна сметка така стана, че той общ познат ни запозна. И вече оттам нататък се видях с нея. После тия покани в твоя клип. Да. Добре. Пояснение. За тебе, ама той за мен този път, че аз се оказа, че не съм достатъчно информиран. Господин Бохем допълва. Татяна Иванова, господин Савов изучава космическо инженерство. Значи математик имаме и тук космически инженер със специализация ракетни двигатели.
в Embry-Riddle Aeronautical University. Да, у нея е въпрос. Ето и повече информация. Подкрепи кампейн Татяна Space Journey Continues. Задължително, силно се надявам, казва той, да намерите време да поканите и нея. Смятайте, че ще я издирим. След края на предаването започвам организация с идеята да, ако трябва онлайн, ако в Щатите, да не е в космоса вече. Ще търсим. Ще те изпрати ли в космоса в поп-фолк, в крайна сметка? Ако не, ще станем пилот, какво? В крайна сметка. Нали искаш пилот да ставаш? 9000 метра се лети с така е. джамбо джета. Но в крайна сметка поп-фолка винаги може да те изстреля, но нали, надявам се да стане така, че да стигна до високото, но до там все пак има доста време и все още не знам нали, какъв е процесът и още се уча, още съм напълно съвсем за мен лично в началото спрямо други мои колеги, които им се възхищавам. И да, надявам се да стане това нещо. Бърз отговор, с кой искаш да направиш дует от тия, дето се възхищаваш, колеги? Сега такъв въпрос ми задавате, че тук... Добре, да. Това е голям списък, нали? Да. Списъкът е дълъг. Като почнем, Тони Стораро, Галена, Азис, всичките, те просто Галена и Азис за мен са просто много... За да те забележат, идва по-често и изкарвай нови парчета. Голям почитател съм. Добре, успехи, стискаме палци да се съберете за някой известно, хубаво и да ни гостувате заедно. Да. Разбира се, надявам се скоро време. Успех на Иво след рекламите, още музика.